народни представители, имате думата за въпроси и изказвания по темата на изслушването. Парламентарната група на ГЕРБ-СДС? Нямате. Колеги от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, заповядайте за въпрос. Уважаеми господин председател, колеги, професор Габровски, госпожо Стоянова, госпожо Кунева, аз може би съм най-близо до тая проблематика, защото не съм неврохирург, като ревматолог съм, но работя в също такова заведение като хирург на другия край на България, във Варна, Света Анна, където условията са абсолютно същите. Ви сте идвали във Варна, знаете, доцент Тонев знае, така че проблематиката е абсолютно ясна. Първо да благодаря професор Габровски за подробно представения доклад. Аз не искам в никакъв случай тук да се превръщаме в някакъв лекарски консилиум, да разглеждаме случая, правилно ли са преценили колегите, адекватна ли е терапията и това не е наша работа. Това е работа на аудита, за съжаление на прокуратура и така нататък. Наистина има някои несъответствия между това, което каза госпожа Стоянова и това, което изнесе професор Габровски. И също мисля, че не е наша работа да казваме кой е прав, кой не. Това, което не съм съгласен с професор Габровски е, че случая са политизиран напоследък. Изказвам благодарност на всичките колеги тук от всичките политически сили, че поне този случай не е тръгнал да се политизира поне от нас на тази маса. Надявам се от политическите сили, които представляваме, за което благодаря на всички. Това, което може би трябва да извлечем и което да имаме като предложение, то няма как, това не е законов акт, това наистина е образната диагностика в такива случаи. Наистина всеки преценява, колега, даден случай на каква диагностика би трябвало да приложи. Това, което каза и професор Габровски, наистина трудно и аз мога да се ориентирам в този времеви период за развитие на заболяването, на състоянието на травмата, както искате го наречете, защото там нещата се преплитат. Но това, което каза и професор, е точно така, че тези така наречени стандарти в никакъв случай не показват как трябва да се лекува едно заболяване. Те за всичко друго стават, но не и за това. Това, което се прави и което може би трябва да направят всички организации, неврохирурги, ортопеди, които имат такива организации, това са алгоритмите за поведение и лечение на отделни състояния и заболявания. Може би това са двете неща, които ние, излизайки от тази среща, трябва да имаме предвид. Наистина, слава Богу, образната диагностика и то по-скъпо струващата става все по-достъпна в страната ни. От една страна, от друга страна, тези алгоритми, за които говоря по отделните нозологични единици. И това ми са и въпросите към професор Габровски, дали това трябва да бъде нашето становище. Благодаря ви. Много ви благодаря за този въпрос. Аз, като казах политизиране, всъщност благодаря много на политическите сили, като че ли остават дистанцирани и наистина няма така очевидно вмешателство. По-скоро стремежите да се помогне и факта, че днес сме тук заедно също покажа да говори в тази посока, че се стремим да изясним фактите и с каквото може да бъдем полезни. Визирах основно социалните медии, където, за съжаление, колегите бяха подложени на един линч, който според мен не заслужават, и линч, който категорично имаше политическа окраса. Сега, това, което правим ние и с което се стремим, беше даден пример с полетите и с катастрофите. Чеклистите са един много мощен инструмент, който се опитваме да прилагаме.
Опитваме се да създаваме протоколи, където е възможно, но истината е следната. Там, където има лекарства, се създават по-лесно протоколи, там се създават по-лесно гайдлайни. Причината за това е, че нивата на доказателствено, за да препоръчаме нещо, имат различна степен. То не всичко има еднаква доказателствена стойност. Най-висока стойност има двойно сляпо рандомизирано проучване. Уви, в реалния живот в хирургията почти никога не можем да проведем подобно проучване. В този смисъл има голямо улеснение по отношение на приложението на различни медикаменти, кардиолози са примери в това отношение. Има и повечето други специалности също, когато при много ясни параметри се препоръчват много ясни количества медикаменти, много ясна е комбинацията, терапевтичната стратегия, която трябва да се вземе. Уви, в хирургията това практика е невъзможно. Както по разнообразието на възможни хирургични техники, така и от това, че можем да стигнем до една и съща цел по един и същи път, без едното непременно да е грешно, а другото да е правилно. Така че хирургията, за съжаление, остава в едно поле, което е много извън високите нива на доказателност, evidence-based от типа на двойно сляпо рандомизиран. В най-добрия случай успяваме да стигнем до препоръки и гайдлайни, които в повечето случаи не могат да имат задължителен характер, защото истината е, че всичко се случва според решенията на хирурга в момента, в който работи и според обстоятелствата, които конкретния случай му предлага. Но това е посоката, работи се в тази посока, стремим се, отколко подчертавам, че Лекарския съюз има ангажимент и се опитва да придвижи в правилна посока нещата, но като цяло най-важно за мен е продължаващото медицинско обучение. Това е единствения начин да се гарантира, че един лекар, който завършва примерно на 24 или 20 години, те ще отвори книга през останалата своя кариера, защото при сегашните състояния на нещата, един лекар след завършването на медицина може много повече да отвори учебник, което не е правилно и е жалко. Така че призивам към вас и също да възродите малко тази тема, по която ние доста борихме. Отново повтарям, че когато бях заместник-председател на Лекарския съюз 19-та година, имахме и законодателни инициативи в това отношение, за да може да се направи така, че всеки да е длъжен да упреснява своето познание. Благодаря ви. Благодаря на професор Габровски. Със сигурност аз мислех това да завършим, когато дойде края на точката по отношение на продължаващото медицинско образование. Със сигурност ще намерим тази законодателна инициатива и заедно с колегите, включително и представители на Лекарския съюз, ще предложим нова законодателна инициатива, която да покрие всичко това, което вие казахте по отношение на продължаващото образование. Искате думата, доктор Митковски? Въпреки молбата на доцент Иванов, точно в тази посока, продължаващото обучение, защото продължаващото обучение е оставено на обучаващите си, за съжаление. Не знам вашата и нашата болница и други болници дали са изпратили свои колеги на разноски на болницата на обучаващи се курсове. На всички курсове, на които сме ходили и вие, и аз, така нататък, търсим самостоятелно финансиране. Затова, защото те не са евтини. Това е нещо, което, професор Ангелов, можем ние да обмислим. Болниците да са задължени и да са стимулирани да обучават своите кадри. Благодаря. Благодаря ви, доктор Митковски. Може като изчерпим прага и тогава парламентарната група на ДПС, парламентарната група на Възраждане, парламентарната група на БСП, професор Чорбанов. Благодаря ви, господин председател, уважаеми дами и господа нови представители, уважаеми гости, уважаеми професор Габровски, госпожа Стоянова. Чувствам се малко лично отговорен, не за друго, защото има много добри приятели за причастни на случая. Именно в контекста на това, което каза професор Габровски, смятам, че няма да е правилно да вземем категорично отношение по казус, който е изцяло медицински и който действително всяка една стъпка има много голямо значение. Ще се обърна само за секунда към госпожа Стоянова, защото действително
това изслушване е тежко за всички, защото би следвало ние хората да имаме, особено в медицинска комисия, високо ниво на емпатия. Ще кажа нещо, което до път не съм казал и не са чували никога. Преди 3 години имахме така спорове и конфликти с уважаемия господин председател на различни теми и той декларира, че аз всъщност не съм лекар, за да коментира медицински теми. Това в някаква степен е прав професор Ангелов. Аз съм биолог, занимавам се с биология от детството си още и имам забранително високо ниво на емпатия, което ми позволява да бъда лекар. Затова събирах ушните животни и ги гледах вкъщи и ме злопарих вкъщи. Разбира се, образованието ми и ЦЕЗа ни дава възможност да преподавам на студенти медици, преподавам на медици. В този аспект аз в никакъв случай не мога да вляза в медицинският момент да обсъжда, нямам право и ценза за това нещо. Обаче аз също имам деца и мога да се правя на ваше място. Въпросът ми беше всъщност като коментар към всички в тази зала. Ако проблема е липса на емпатия, това хората в тази зала няма как да го способстват. Това е нещо дадено отвътре. Силно се надявам това да не е така. Ако проблема е в липса на професионализъм, под каквато и да е форма, силно се надявам да намерим път и темата за продължаващо обучение също би било способство за нещо такова. Ние сме законодателен орган и аз ще бъда благодарен на всеки, който каже каква законодателна инициатива можем да направим, за да способстваме тези неща да не се случват. Едва ли има човек в тази стая, който иска да се случва такива неща и който да няма емпатия към случая. Именно за това, действително, политизирането е нещо, което би било вредно, както в едната, така и в другата посока. Аз не бих си позволил нито да отправя линч към лекарите, които са работят в тази клиника. Мой най-голям син беше опериран като дете в същата тази клиника. Нито пък мога да подходя, как да кажа, така пътюм в случай, в който опират деца. Именно за това много е важно ние да намерим път и начин, с който да способстваме това да не се случва. Действително, медицинските стандарти са само някаква рамка. Има твърде много специалности, в които няма как да бъдат сложени в тази рамка и зависят само от личната преценка на лекар, която може да е грешна. И всъщност това, професор Ангелов, е разликата между биолозите и лекарите. В моите експерименти имам контролни групи, които трябва да умрат. Не мога да си позволя и това е показало. Тези, които за да открием ново лекарствено средство, ние трябва да докажем, че то работи. При лекарите не може. Лекаря няма право на грешка, няма право на контролна група. И за това аз винаги подхождам с дългопочитание към човека, който трябва да вземе решение. И си мисля, че понякога то може да бъде грешно. Така че аз силно се надявам, че каквото и да се е случило, първо се надявам то да излезе наяве. Специализираните органи да си свършат работата. Аз знае, че последните години, уважаеми дами и господа, са години, в които често имаме недоверие към институциите. Имаме недоверие към полицията, към прокуратурата. Чисто политически да кажа, тези дни излизат неща, какви неща се случват с прокурори и съдии, къде се събират и затова хората не вярват на много институции. Но ние трябва да вярваме, че тези хора ще си свършат работата и ще намерят истината. Аз силно се надявам. Аз всъщност нямам въпрос. Господин председател, благодаря ви. Благодаря ви, професор Чорбанов. Заповядайте, госпожо Стоянова. Професор Габровски, микрофона само, ако може да изключите. Благодаря ви. Важно е да се знае, че това не е лишь към българските лекари. Дълбоко уважавам българските лекари. Сина ми е стрит черепно-мозъчни операции, български неврохирург го спаси. Това е търсене на отговорност, управленска, защото аз дълбоко вярвам, че на колкото по-голям пост и позиция си, толкова по-голяма е отговорността. Смятам, че най-събирателен образ на цялото българско здравеопазване и щупените процеси. Аз нямам
претенции към медицинската част. Аз нямам претенции към това дали е извършена правилно операцията. Аз нямам претенции към това дали е даден правилния медикамент. Аз имам претенции към процесите в болница, които за мен са счупени и не работещи добре. Липсата на продължаващо обучение за лекарите, липсата на добра комуникация между различните болници, в случая ИСУЛ и Пирогов, липсата на комуникация с пациентите, в случая родителите, кадровата обезпеченост на болницата. Всичко това е свързано с случая Даная. Пак ще повторя, аз нямам претенции към медицинската част, аз имам претенции към процесите, които бяха в процеса на лечение на Даная. Благодаря ви, госпожо Стоянова. Госпожа Белообрадова поиска думата. Заповядайте. Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, уважаеми госпожо Стоянова, уважаеми професор Габровски, аз имам съвсем бърз въпрос, наистина, защото вече изчерпахме търпението на всички. Имате ли статистика, може ли да предостави болницата статистика, какъв процент от децата се прилага образна диагностика? Не за да казвам го съвсем не в хода на конфликта, а въобще дали проследявате статистиката назад във времето, дали Пирогов прави статистика за това и че статистиката и данните от миналите вече години, дали променя своите практики за напред. Дали правите и можете ли да предоставите подобна статистика? Защото вие казахте, че в крайна краща образната диагностика за вас всъщност имате голям интерес да я прилагате, когато е необходимост. Въз основа на отминали случаи данни, събирате ли данни и правите ли промени в протоколите на самата болница? И второ, какво мислите за това, за проследимостта в последствие вече на всякакви видове лечения, защото доколкото знам, ние нямаме практика в България да имаме 5 годишна проследяемост на случаите, защото тук става въпрос за един случай, който е завършил фатално в рамките на няколко дни. Обаче всъщност имаме и много случаи, които в се развиват след 1 година, 2 години след това. И какво имате да ни кажете и ще способствате ли и ще подпомогнете ли това да да имаме процеси по по-дълга проследяемост в случаите, особено при деца? Благодаря ви. Благодаря за тези въпроси. Изключително тежки и сложни. Аз наистина не знам колко време би отнело, ако се задълбочим в тях. По отношение на статистиката имаме данни, които обаче и периодично правим и анализ статистически на определени заболявания и на зоологични единици. Истината обаче, че колко от преминалите деца през кабинета се връщат и след от безпокоени родители след това нямаме. Нещо повече, много пъти родителите отказват да останат въпреки нашите горещи съвети, което прави много трудна картината за оценка. Така че не статистика няма да мога да ви дам такава, от която ние да правим изводи. Затова и, както казах, общо взето при нас и подхождаме почти винаги изключително консервативно и когато сме притеснени, предлагаме оставане или евентуално да се направят образни изследвания, ако има индикации за това, но като цяло основен метод при черномозъчна травма при деца това е наблюдението. Дали ще го наблюдават родителите вкъщи, когато са адекватни, дали ще е медицински персонал, има белези, за които всички ние гледаме, има скали, които са направени за среден медицински персонал и са доста лесно приложими и това е към което и ние, а и световната практика общо се придържа. Истината е, че универсална рецепта няма. Имаме пациенти, които идват в така наречен светъл период, в абсолютно ясно съзнание, отлично, казва нищо ми няма, довиждане, пада пред болницата, имаме такива загинали пациенти, казват с огромен хематом, просто още който е бил, толкова бързо се натрупа, че в този интервал от прегледа до излизането от болницата, пациента също спреминава от едно отлично състояние до едно много тежко, изискващо спешна интервенция. Така функционира системата ни. Стремим се с отделни стъпки, най-вече с конференции, доклади, търсене на статистика, която, повтарям, не е точно в конкретния въпрос, който зададохте, да подобряваме начина, по който лекуваме. Проследяването – огромен, гигантски проблем. Отговорът е регистри. Навсякъде по цивилизования свят има регистри, в които и различните заболявания се вкарват. Така пациентите могат да бъдат проследявани, могат да се дават оценка на лекари, на лечебни заведения. Изобщо един много мощен инструмент. За съжаление, да се направи един регистр е лесно, да се поддържа е трудно. Нямаме почти никакви, дори за
сега не знам за онкологичните заболявания, имаме преди време регистри, но колко се поддържа времето, колко обективно, това не мога да кажа. Тема, която ние обсъждахме при предишната ни среща, е също така нареченото електронно здравеопазване. Значи срамота е, всички ние комуникираме, постоянно сме си в телефоните, постоянно имаме всяка вид информация, просто според мен ние сме длъжни тази стъпка да имаме повече електронно здравеопазване от това, което имаме, защото само така ще имаме тази улеснена комуникация, за която ставаме. И тук две неща, с които по никакъв начин не просто не мога да не се съглася, напълно ще подкрепа. Първото е, че доверието е в основата на лечението. Няма лечение без доверие, без да искам по никакъв начин да отклонявам темата. Ще кажа, че неувереността, която имаме в връзка с този трагичен случай, кара родителите да се съмняват в всяка наша стъпка, което е проблем за нас, проблем и за тях. Ние просто не сме пълноценни в помощта, която им оказваме в последно време. Споделям го неокровено с всички, без никакъв упрек, а просто като една констатация. И последното, това е, че ако наистина има някакъв много голям пропуск в това лечение, който аз осъзнавам и за което се извинявам, това е комуникацията. Просто със сигурност в това състояние, в което е била да мен в цел този процес, който се е случил, съм убеден, че една по-добра комуникация ще да създаде един съвсем различна ситуация и съм напълно убеден, че по принцип, ако има нещо, върху което със сигурност всички ние трябва да работим, доста конфронтирането ни, казва озлобено едно към друго общество, то това е комуникацията. Благодаря ви. Благодаря.